Как се запознахме с Body Aesthetics? Свързаха се с мен, за да видим как действа този апарат върху спортист. Направих няколко процедури, усещах мускулите да работят по съвсем различен начин. Трябва да кажа, че наистина бях впечатлен, защото на следващия ден имах мускулна треска. В напрегнатото ежедневие времето на всеки е ценен. Това е алтернативният вариант да постигнеш желания ефект, защото всеки иска да изглежда добре. Смятам, че това е един огромен заместител на една мощна тренировка. Аз съм свикнал с огромен обем тренировъчен процес в годините, но не обичам да правя упражнения за корема, а вече имам плочки. От втората процедура аз наистина видях резултата. Аз съм влюбен в тази машина. Имам нужда да я ползвам, защото ми харесва стимулацията в дълбочина на мускулатурата. Получавам удоволствие от свършената работа след процедурата и е здравословна. Доверих се на Body Aesthetics. Първо, защото проверих апарата. Апарата е прекрасен, ефективен, качествен, здравословен, а и екипа и хората са прекрасни. Аз избрах M-Sculpt Neo Body Aesthetics.